Не спират бавно да растат годините. Все по-студени ти се струват зимите. Животът груб лицето набраздява. Илюзиите в мрака се стопяват. Вечерно те обгръща самотата. Намираш себе си в тишината. Угасва и любовната жарава. Но пламъкът в очите ти остава. На чаша вино. На чаша вино да си поговорим за нашите несбъднатости и моля да не спорим за разни невъзможности. За влюбените светли дни с усмивка да си спомним, да пием и да помълчим. И нека да не се виним. Годините измиха грешките. Да си простим, да се простим. Налей отново чашите. Тези стихове са написани през миналата година в Испания, на остров Ибиса. Родени от сърцето на една българка, на една ботевграчанка, Малинка Цветкова. Вече 8 години тя е част от стотиците хиляди българи, които намериха препитание в далечни страни. Малинка Цветкова има висше образование, завършила е специалност стопанско управление, 4 години е работила в отдел инвестиции на община Ботевград. Носталгията, животът на бързи обороти в чужда държава, красотата на Испания, всичко това я е направило много по-чувствителна, по-рефлективна, по-емоционална. И така, за 3 години се раждат 5 книги, 3 на български и 2 на испански език. Нейни произведения получават награди в литературни конкурси в Испания, Аржентина, Еквадор, България. Стихотворенията на Малинка Цветкова са публикувани в антологии в Испания и Аржентина. През миналата година бе премиерата на втората й книга на испански език, след това издаде и двуезичната «Молитва за хубаво време», която бе представена в Генералното консулство на България в град Валенсия. Много вълнуващо. Книгата беше представена на 2 езика, на български и на испански, и там има много силна българска общност. Много беше вълнуващо. Там се почувствах сред свои. Защото тези хора също като мен са се борили. И аз започнах с думите, че аз съм една от тях и няма невъзможни неща. Началото на 2016 година за Малинка Цветкова е нова книга. От печат излезе 3-та й поетична книга, която носи заглавието «Страх». Според поетесата, това е думата, която всъщност характеризира най-точно изминалата 2015 година. Мисля, че това е думата, която определя не само Европа, определя нашето съвремие в световен мащаб. Това е думата страх. Какъв страх усещаш ти в Испания, докато си там, и какъв страх усещаш тук в България? Страх и несигурност, двете думи се преплитат. Страх от неяснотата, от това, което ти предстои. Страх от това, че се загубват някои човешки стойности, което при мен е водещото. Страх от псевдодемократите, които ни обещаваха съвсем различни неща. Страх от нас самите също. Самата книга е написана сякаш на един дъх. Титулното стихотворение «Страх» е родено като отзвук от атентатите срещу френския сатиричен седмичник Шарли Ебдо, извършен на 7 януари миналата година. А лошото е само миг, останалото е безвремие. Изтръгнало пореден вик от гниещото ни съвремие.
Всъщност, атентатите през 2015 година променят света, променят живота ни, където и да сме, които и да сме. Не бих могла да говоря в мащаб Испания, защото Ибиса е една точка далеч от Испания и не може да се каже, че нещо се промени в Ибиса. Винаги сигурността е на много високо ниво заради високата концентрация на богати и известни хора. Но да, аз гледам испанска телевизия и виждам страха от това, че от имигрантите. Това е много голям страх, защото Испания все още не е решила икономическите си проблеми, социални. И в един момент този приток на хиляди бежанци отново ще разклати стабилността, която малко се чувства последните 2 години. Третата поетична книга на Малинка Цветкова е написана само за 7 месеца. Точно такова е и впечатлението от читателя, че всичко описано е преживяно и лесно изказано. С всяка измината следваща книга, с всяко следващо стихотворение нещата стават по-лесни за мен. Има стихове, които просто веднага излизат и нищо не пипвам. Няма нужда за поправка, за корекции. Да, наистина тази книга много, много лесно. Измежду работа и ангажименти и всички други неща, почти на шега, в един момент видях, че вече имам необходимия брой стихове и реших да си подаря още една книга и да я посвета на моя баща, който много достоен, беше много достоен човек и заслужава това. Разкажи ми за баща ти, това ми беше следващия въпрос. Тя е посветена на баща ти. Защо? Какъв човек беше той? Баща ми беше отворен за света. Човек, с който може всичко да си кажеш. Човек, който винаги може да те разбере, да те посъветва и даже да ти прости. Широко ускорена личност. Такива хора много рядко съм срещала в моя живот и мисля, че рядко се срещат. Духовен човек. Той също пишеше: здраве живот, планирам да публикувам негови стихове в малко по-далечно бъдеще, защото сега съм безкрайно изтощена, искам да си почина 1 година, нищо да не издавам поне. Това беше баща ми. Учителят, така го наричаха хората, учител по музика, водел хорове, свиреше на пико, беше душата на компанията, с вицове, пееше и невероятен глас имаше. А в къщи беше безценен. Винаги намирах някакъв тих пристан при него. След всичко, което ми се е случило, може да го споделя единствено на него. Майка ми беше доста строга. И той беше човека, който винаги ме утешаваше. Ела, тате, кажи сега какво е. Спокойно, не плачка и така си остана. Винаги ме окуражаваше и винаги ми е казвал: напред, тате, само напред. Това е, баща ми беше голяма личност. Душа. Целият ми свят събран е в теб. Душа. С тебе тялото ми диша. Чрез теб живея и обичам. Уж мъничка си и незрима, а колко много си ранима и колко можеш да болиш.
Малинка Цветкова живее в Испания вече 8 години. Много се промени отношението към мен. Миналата година, когато преди представянето на първата ми книга на испански, In Puntos Diferentes del Planeta, бях един непознат автор и ме гледаха доста странно, когато отивах да организирам представянето, но факта, че дойде генералния консул на България в Испания, госпожа Майя Стефанова, бе едно от нещата, които промени отношението към мен. И не само, когато даже не отидах, все още работех интензивно, обадих се по телефона и казах, че моята преводачка ще ми гостува 2 седмици и че бих желала да направя представяне в този период от време. Обадих се на директорката на културата, след което тя ми каза, че ще уведоми нейна подчинена. 2 минути след това вече се обади подчинената и с въпроси: кажи какво искаш, кога искаш, как искаш, пълно съдействие, цялата организация. От направата на плакати, покани до изпращане до всякакви инстанции и голяма промяна за мен, беше една голяма радост. И аз им изпратих биографията на моята преводачка Мария Пачкова, която е много солидна. Тя е превеждала толкова класици, испански, испаноговорящи и пишещи, при което съвсем се промени отношението към мен. Приятно се изненадах, че на представянето в Ибиса присъстваха 4 политици и усетих много голям интерес. Месец почти след представянето, това беше месец, който бях решила да посвета на себе си след много тежък сезон, много трудна, тежка година за мене, въпреки работата и трудностите. 3 книги за 1 година е много нещо. Започнах да хода на всички събития, на които нямах възможността през сезона. Представяне на книги, изложби и вече ми беше приятно, когато някой ме представяше. Това е българката, която представи втората си книга преди месец. Беше... И все пак чужда. Такава се усеща в Испания, но такава се усеща вече и у нас, в България. Няма как да не го усещаш. Въпреки че съм добре интегрирана в общността, която живея, се чувствам. Но самите хора там са доста толерантни към всички общности. В Ибиса живеят 144 националности. Така че няма начин да не са отворени към чужденците. Но винаги се чувстваш. Няма начин да не го чувстваш. А кога се чувстваш чужденка в България? Това е една болна тема. Много често се чувствам чужденка в България. Но не бих желала да си помрачавам доброто настроение. Много често се чувствам, за съжаление. Въпреки че не съм преставала да бъда българка. Плаши ме посредствеността, казва Малинка Цветкова. Къде я виждам? По-скоро къде не я виждам? Насякъде я виждам. Но боли ме, когато тя е застъпена когато виждам липса от нравственост, липса от човечност, от човешки стойности. Тогава най-много ме боли. А иначе се старая да се срещам с хора, да общувам с хора, които са духовни, положителни, ведри, хора, които правят нещо.
За един човек, който пише, сигурно много важен е въпросът: а четат ли хората днес? Все по-често се натрапва констатацията, че българите не са от четящите нации. Особено това важи за младите. В Испания е много по-зле от при нас. Имаше някаква статистика, че са една от нациите в Европа с най-малко интерес към литературата. Не мога точно да кажа коя е позицията и няма значение, но горе-долу такива бяха фактите. В България много повече четат хората. Не знам, острова е нещо много различно и след като толкова много хора са си дали, са останали, живеят там, всеки един носи нещо самоубитно. Интересно, книжарниците са пълни с книги от най-различни места, библиотеките също пращат. Всеки път, когато влизам, има хора. Не знам, може би в Ибиса не е валидна тази статистика. Приятно е, че в две от книжарниците в Ибиса, град, столица, се продават моите книги. Наистина е приятно. Тук в България никъде не се продават в книжарници, но там ги има. А защо не се продават? Каква е тук системата, когато издадеш книга? Защо книгата ти не може да стигне до книжарница или какво трябва да направиш, за да достигне? Доколкото знам, отделното издателство се ангажира да дистрибутира твоята книга, но това е нещо в много отделни случаи и повечето творци сами се ангажират с продажбите на разпространението на своите книги. Така постъпвам и аз. В такъв смисъл, може ли човек да се изхранва от поезия? В никакъв случай. Не. В никакъв случай. Аз даже обратно, последните 2 години съм съм хранила поезията, защото сама съм финансирала всичките си 5 книги. 3 български, 2 издания на испански. Напротив, аз подхранвам поезията в моя случай. Има разни грешки. Безобразни, смешни, глупави, случайни, груби, обичайни, странни и небрежни, срамни, неизбежни, непростими, тежки. Човешки грешки! Мъчим се и спорим. Как да ги преборим? Истинска и смела и сърцата. Такъв е емоционалният портрет, който и нарисува нейна близка по перо Даринка Петкова. Мисля, че да. Старая се да съм истинска, да съм откровена. Даже много от почитателите ми ме определят като някакво явление с моята откровенност. Казват, че нямам спирачки. Добре ми е да бъда откровена, да не тая нищо в себе си. Чувствам се добре, лягам си спокойна. Дори на някой да не му харесва, мисля, че нещата трябва да се казват. Живот на бързи обороти. Така определя годините си в Испания Малинка Цветкова. Тя вече има привилегията да работи по своята специалност, но това не означава, че работата й е станала по-малко или по-лека. Бързи обороти. На бързи обороти днес живея. Задъхвам се, но вече не линея. Застой неволен дълго съм седяла, годините си кротко съм брояла. Събудих се
и бързам да наваксам. Към нови цели лудо се понасям. Не знам дали, доколко ще успея. Летя, препускам, смея се, живея. Не знам как издържам, аз се чуда на себе си, обаче издържах. Много е тежък сезон, летния сезон за работа в Ибиса. Температурите са много високи, висока влажност, морска влажност. Ако е 35, се чувства 40. Много е, жестоко е, не може, някой, който не го е изпитал, не може да го разбере. И в този период, в който трябва да се доказваш и в работата, както в моя случай, след 7 години и половина, за първи път съм на работа, на която заслужавам да бъда, работа по моята специалност, за това, което съм учила. И всеки ден, всяка минута трябва да се доказваш. Там когато се работи много здраво. Илюзиите за, не знам, в България може би също са се променили нещата, но там се работи много по-здраво, отколкото някога в България съм работила. Какво може да даде сила, импулс, за да живееш на бързи обороти? Верният отговор за всички възрасти и за всички хора е един – любовта. В моя случай не е любовта към някой. За съжаление, все още не ми се е случило. Веднага ще се почувства, ако ми се случи, защото ще изригне нещо много силно. Но любовта към хората, към живота, към красотата, излизам, тя е навсякъде. Просто колкото и да си унил, колкото и да ти е тъжно, колкото и да ти липсва в България или някой човек, роднина, контактите с приятели, в един момент обръщаш се и гледаш красота. Тя сякаш те бута, човече, не дай да униваш. Има смисъл този живот, наслади се. И така да, стигнах до извода, че тя ми е давала да сили красотата, да стигна до тук, да издържа през всичките трудности. Във всяка моя връзка бях обичаща и дръзка, ала зауча зла все втората жена. След първата, фатална, ставах май банална, с сянката и да се боря, да доказвам и да споря, че съм по-различна и не съм събична. Безкрайно се раздавах, но не получавах. Не станах аз съдбовна, реших разочарована. По-хубаво да съм сама, наместо втората жена. Едно от стихотворенията, което носи литературна награда на Малинка Цветкова, е за първата целувка. Първата целувка. Денят ми бе в нюансите на сиво. Шофирах бързо, бе ми криво. И само музика игрива подсказваше ми, че съм жива. Но сякаш някой каза свише: къде си се забързала, поспри се, не отминавай тази красота. И спрях, огледах се. Видях градина с белоцветни вишни. Погалиха ме спомени старогодишни. Зад вилата, до вишнево дръвче, под погледа на ококорена луна, за първи път целуна ме момче. Животът след това ме завъртя. Забравих толкова неща, но спомена за първата целувка ревниво пазя в папката душа.
Ибиса, наричана често Белият остров, Ла Исла Бланка, е най-красивият от 4-те Балеарски острови. Столицата на острова Ибиса е един от най-старите градове в Европа. Основана е от картагенците и бързо се разраства като стратегически важна крепост. Следите от различни култури, които са присъствали на острова, са се запазили и до днес. Плажовете на Ибиса примамва със своя средиземноморски чар, белеещите се под синьото небе скали и магнетични слънчеви залези. Не напразно, околностите на столицата Ибиса са любимо място на богатите и известните хора от целия свят. Зимите са меки, около 15 градуса, а в най-горещите месеци на лятото максимума, който отчитат термометрите, е едва 30 градуса по Целзий. До края на 50-те години на миналия век много хора на изкуството идват на острова, бягайки от след военната реалност в своята родина, за да се отдадат на истинската свобода и красивата и идилична Ибиса. По-късно хипитата и други търсачи на лична свобода и духовна разкрепостеност последват примера им. Днес огромен брой туристи посещават всяка година Ибиса, привлечени от магнетичната му красота и бурния нощен живот. На острова се намират най-много от най-известните нощни клубове в света. Вече 8 години се боря с живота на остров Ибиса. Сблъсквала съм се с какви ли не трудности и винаги съм била заобиколена от красота, която изобилства на острова. Вече съм сигурна, че тя ми е давала сили да ги преодолявам и да продължавам напред. С това послание всъщност започва новата си книга Малинка Цветкова. Около мен е пълна с проблеми. Дал Господ, малки, средни и големи. Нормално е и рядко се оплаквам. Цветя и рози само не очаквам. Но дъх му оставете да поема и мъничко поне да се съвзема. С един се боря, 10 ме нападат. Нахални са, без милост, без пощада. Едва успявам да сдържа гнева си. Проблеми, моля, чакайте реда си. Искам 2016 да е по-спокойна за мен, да намаля този ритъм. Това е първото ми желание, да съм здрава и да намаля този ритъм, на който сама се подложих неволно през тези 2 години. И искам мир, не искам... Ужасно е, всяко посегателство го чувствам като лично. Даже скоро по повод последните атентати в Париж на 13 ноември, като отзвук, 2-3 месеца не бях писала нищо, но това ме разтърси и написах много стихотворения и отново започнаха да се редат, но вече няма да бързам да ги издавам. Така че да, искам мир, искам свободата е много... Това са двете неща за мен, които са много важни. Свободата във всичките измерения и мир. Какво по-хубаво от това?